Здравейте, приятели! Отново сме заедно. Днес съм решила да направя една реакция на новата песен на Тита, а именно Късай. Сложила съм си слушалките, за да се чува по-добре. Нека да започваме, само да намеря. И чакайте секунда, защото наистина трудно е да се намери песента на Тита. Чакайте секунда. Готово. Наслаждавайте се на песента. Новата игра Късай. Няма и следа от наивното момиче. Тук съм да ги скъсам и да им взема парите. Да, такава съм, това е българ, сори, мамо. За дрехите и хората мога да ти кажа само бенг, бенг, късай, късай, бенг, бенг, късай, бенг, бенг, късай, бенг, бенг, късай, късай, бенг, бенг, късай, бенг, бенг, късай. За двубой не ме бой, ти си моя бой, той. Моите играчки ти не пипай въгъла, стой. Аз съм пълна каша. Така, до тук видяхме много неща, като малко смешни част от тях, като например ето тук. Ето сега. Няма и следа от наивно. Защото когато направи така и малко се повидяха чистите, но както и да е, ето тук добре. То момиче, тук съм да ги скъсам и да им взема парите. Да, такава съм. Има реклама на това, дето, да. Това е българ, сори, мамо. За дрехите и хората мога да ти Тук тя е корава така, аз мисля се по-голяма. кажа само бенг, бенг, късай, Тук много ми харесва, освен това, даже и зубра ми харесва, което е вау. късай, бенг, бенг, късай, Но пък, какво правите така, с едно свина пияна бац, така. Много безсмислено. бенг, късай, бенг, бенг, късай, късай, бенг, бенг, късай, бенг, бенг, късай. За двубой не ме бой. Интересно е, защото има група зад нея. На мен много ми харесва това, много ми допада, но преди всичко... Ти си моя бой, той. Моите играчки ти не пипай въгъла, стой. Аз съм пълна каша, дама с пълна чаша. Малки не послушай котенца, ще ги пердаша. Дива съм и млада, свежа лимонада. Малко след 12. До тук не разбирам само защо пише почти всяка дума, която ти да казва. Като... Бандата ми е ламбада, недобре дошъл си, детенце на И още нещо. Ето, когато казва това. бандата ми е ламбада, недобре дошъл си. Какво значи това? Бандата ми е ламбада, недобре Какво значи ламбада ли? Понякога се чува ламада, когато понякога се чува ламбада. Не мога, винаги се чува различно. дошъл си, детенце на акъл си. Здрав, прав, бърз си, не дей да пускаш сълзи. Аз съм голяма хлапка, не те видях мравка. Може да опиташ Ми харесва, че има рима, защото това е много готино. как е задната предавка. За под дупче танцуваш като Добре, аз не мога да разбера единствено едно нещо. Какво е важно, какво е общото между ето тези? предавка. За под дупче Зъб, път, дупче. Танцуваш? танцуваш като трупче. Не може да ме разгадаеш, Рубик, купче. Няма и следа от наивното момиче. Защото все едно не може да я разгадае, защото не може да я разгадае като Рубик купче, защото той нали наистина така, да. Тук съм да ги скъсам и да им взема парите. Да, такава съм. Тази прическа, дето е, как да кажа, така права като... Много готина, като изкъпана. Ай, добър, сори, мамо. За дрехите и хората мога да ти кажа само бенг, бенг, късай, късай, бенг, бенг, късай, бенг, бенг, късай, бенг, бенг, късай, късай, бенг, бенг, късай, бенг, бенг, късай. Много готина. Ти си точно топ си, който ме иска в поп си. Аз съм повелител на
вече голяма, сама да се оправя. Карай ме твоите схеми, дай ми да водя парада. Кефи, дето е с... как кажа? Не, с знамето, много е готино то. Да обърна играта, ще реша твоите проблеми. Такава не знам, дали се е родила за 1000 години насам, сам. Няма и следа от наивното момиче. Тук съм да ги скъсам и да им взема парите. Да, такава съм, това не го дърсори, мамо. За дрехите и хората мога да ти кажа само бенг, бенг, късай, късай, бенг, бенг, късай, бенг, бенг, бенг. Страшно готина песен, много ме кефи. Bang bang kasai, kasai, bang bang kasai, bang bang kasai, kasai, bang bang kasai, bang bang yeah, kasai, bang bang kasai, bang bang yeah. Добре, хора, накрая стана много готино, като с Криско. Разбира се, за сега всичките песни, също имаме 2 песни и се изравнява с Дара. Вау! Така, сега... Добре, хора, надявам се клипа да ви е харесал. Ако това е така, не забравяйте да го споделите в социалните мрежи, да дадете по едно палче нагоре или по-точно по един лайк и да се абонирате за моя канал. До нови срещи и да, до утре всъщност.